Любимият човек. Хармонията се търси в него. Знаеш ли? Модерно. Чакай, баба, ела тук да ми дадеш. Гледай, по-далеч гледай. Айде, ела, изправи. Сега ми помогни да я изправя. Танина. Я служи така изправен. Или дръж я, снимай така. Е така да се изправи. Ай. Така. Не. Пусни я, тя сама може. Опитахме това нашите. А те и двамата казаха, че отговорът изисква време. За това ги поканихме да споделят семейната си хармония. А ние да ги изправим съвсем добронамерено друг. Малко бе. Ще би се опитвала моден диктатор. Малко бе. Защото Мариан Баче след малко. Но причини или пък Виж, тя сама се изправи. Такой. Рамина. Последните изследвания на учените доказват, че Бог ще прави без частите на ума и сърцето, а с помощта на природата. Размножават се и здраво еволюират. Накратко, непроизволимо привличане, сексуално и емоционално, един към друг изпитват хората, които гени. Гените на детето са много по-устойчиви на родителите си по-отделно. Въпреки това обаче, учените решили да анализират наши 1500 двойки, които били женни. Чакай. Свързани с кои? Папай!